Здравейте, приятели, и добре дошли на моя канал Ведически истории. Днес аз ще разкажа историята за Потрада Екадаши. Потрада Екадаши или Пауша Шукла Екадаши. Благочестивият и свят Юдиштира Махарадж каза: О Господи! Ти толкова хубаво ни обясни чудесната слава на Сабхала Екадаши, което се пада през тъмните 2 седмици на месец Пауша, декември-януари. А сега, моля те, бъди милостив към мен и ми обясни подробностите за това Екадаши, което се пада през светлите 2 седмици, Шукла или Гоура Пакша, на този месец и какво божество трябва да бъде почитано в този свещен ден. О Пурушоттама! О Хришикеша! Моля те, кажи ми също, как може да бъдеш удовлетворен на този ден. Господ Шри Кришна тогава отговори: О Свети Царю! За благото на цялото човечество, сега ще ти кажа как да спазваш поста на Пауша Шукла Екадаши. Както бях обяснил, всеки трябва да спазва правилата и предписанията на Екадаши врата, всеки според възможностите си. Тези предписания се отнасят и за Екадашито, наречено Потрада, което унищожава всички грехове и издига човек до духовната обител. Върховната божествена личност, Шри Нараяна, първоначалната личност, е почитаемото божество на Екадаши и за своите верни предано отдадени той щастливо изпълнява всички желания и възнаграждава с пълно съвършенство. Така сред всички одушевени и неодушевени същества в трите свята, нисшите, средни и висши планетарни системи, няма по-добра личност от Бог Нараяна. О, царю! Сега ще ти разкажа историята на Потрада Екадаши, която изгаря всички видове грехове и прави човек известен и учен. Имало някога царство на име Бадравати, което било управлявано от цар Сукетоман. Неговата царица била известната Шайбя. Тъй като нямал син, той се безпокоял, мислейки си: ако нямам син, кой ще продължи моята династия? Царя продължаваше да се измъчва. Къде да отида? Какво да направя? Как мога да се здобия с благочестив син? По този начин цар Сукетоман не можеше да намери щастие никъде в своето царство, дори в собствения си дворец, и той прекарваше все повече и повече време в покоите на жена си, мрачно мислейки само за това как може да има син. Така и царя, и царицата бяха много притеснени. Дори и когато предлагаха тарпана, вода, която се предлага на починалите предци, взаимното им нещастие ги караше да си мислят, че това е негодна за пиене вода. По този начин те смятаха, че няма да имат потомци, които да им предлагат търпана, когато умрат, и по този начин ще станат изгубени души, призраци. Царя и царицата били особено разстроени да научат, че техните предци са били притеснени, че скоро няма да има кой да им предложи търпана. След като научили за нещастието на своите предци, царя и царицата станали все по-отчаяни и нито министрите, нито приятелите можели да ги утешат. За царя, неговите слонове, коне и пехота не бяха утега. И накрая той стана безразличен към всичко и напълно безпомощен.
Царя си помислил: казват, че без син бракът е пропилян. Наистина, за семеен човек без син и сърцето му, и прекрасната му къща остават празни и нещастни. Лишен от син, човек не може да изплати своя дълг към предците, към полубоговете и към другите човешки същества. Следователно, всеки женен мъж трябва да се стреми да има син, така той ще се прослави в този живот и най-накрая ще постигне благоприятните райски сфери. Синът е доказателство за благочестивите дейности, които човек е извършил през последните си 100 живота, и такъв човек постига дълъг живот в този свят заедно с добро здраве и величие. Раждането на синове и внуци в семейството в този живот доказва, че човек е боготворял Бог Вишну, върховната божествена личност в миналото. Голямата благословия на синовете, богатството и острата интелигентност може да бъде постигната само чрез поклонение на Върховния Бог, Шри Кришна. Това е моето мнение. Мислейки така, царя нямаше мира. Той се безпокоеше ден и нощ, от сутрин до вечер, и от времето, когато лягаше да спи през нощта, докато слънцето изгряваше сутринта, сънищата му бяха също толкова пълни с голяма тревога. Страждащ от такова постоянно безпокойство и страх, цар Сукетоман решил да сложи край на страданието си, като се самоубие. Но той осъзнал, че самоубийството хвърля човек в адски условия на прераждане и затова изоставил тази идея. Виждайки, че постепенно се самоунищожава от всепоглъщащата си тревога за липсата на син, царя най-накрая възседна коня си и замина сам за гъстата гора. Никой, дори свещениците и браманите от двореца, не знаеха къде е отишъл. В тази гора, която беше пълна с елени, птици и други животни, цар Сукетоман се скиташе безцелно, наблюдавайки всички различни видове дървета и храсти, като смокиня, плод бел, финикова палма, джакфрут, бакула, тиндука и тилака, както и шала, тамала, хингота, арджуна и много други. Всички бяха красиво отрупани с плодове и цветя. Той видя елени, тигри, диви свине, лъвове, маймуни, змии, огромни бикове и слонове с 4 бивни с техните женски наблизо. Имаше крави, чакали, зайци, леопарди и хипопотами. Гледайки всички тези животни, придружени от техните женски потомство, царя си спомни животните в двореца си, особено своите дворцови слонове, и се натъжи толкова много, че се скиташе наоколо, без да забелязва нищо. Изведнъж царя чу в далечината вой на чакал. Стреснат, той започна да се лута наоколо, оглеждайки се във всички посоки. Скоро стана обяд и царя започна да се уморява. Той също беше измъчван от глад и от жажда. Той си помисли: какво греховно дело съм извършил, така че сега да съм принуден да страдам така, с пресъхнало и горящо гърло и празен стомах? Аз удовлетворявах полубоговете с множество огнени жертви и пишно обожание. Дадох много дарове и вкусни сладкиши на всички достойни брамани, като че ли те са мои собствени деца. Защо тогава страдам така? Погълнат от тези мисли, цар Сукетоман страдаше и накрая, благодарение на благочестивите си заслуги, той стигна до едно красиво езеро с лотоси, което приличаше на известното езеро Манасаровара. Езерото беше пълно с водни животни, включително крокодили и много видове риба.
и беше украсено с различни лилии и лотоси. Красивите лотоси се бяха разтворили към слънцето, а във водите му весело плуваха лебеди, жерави и патици. Наблизо имаше ашрами, където живееха много светци и мъдреци, които можеха да изпълнят желанията на всеки. Всъщност, те желаеха доброто на всеки. Когато царя видя всичко това, дясната му ръка и дясното му око започнаха да треперят. А това беше знак, че нещо благоприятно ще се случи. Когато царят слезе от коня си и застана пред мъдреците, които седяха на брега на езерото, той видя, че те повтарят светите имена на Бога върху броеници. Царя отдаде почитанията си и с допрени длани се обърна към тях, като започна да ги възхвалява. Забелязвайки уважението, което царя им оказа, мъдреците казаха: „Много сме доволни от теб, о царю! Моля, кажи ни, защо си дошъл тук? Какво мислиш? Моля, кажи ни, какво е желанието на сърцето ти?“ Царят отговорил: „О, велики мъдреци! Кои сте вие? Как се казвате? Със сигурност вие сте святи мъдреци. Защо сте дошли на това красиво място? Моля, кажете ми всичко.“ Мъдреците отговорили: „О царю, ние сме известни като 10 Вишва деви, синовете на Вишва: Васу, Сатя, Крато, Дакша, Кала, Кама, Дрити, Пурурава, Мадрава и Куру. Дойдохме до това прекрасно езеро, за да се изкъпем. Месец Магга ще започне след 5 дни, а днес е известното Потрада Екадаши. Който желае син, трябва стриктно да спазва това конкретно Екадаши.“ Царя казал: „Опитах толкова много да имам син. Ако вие, великите мъдреци, сте доволни от мен, любезно дайте благословията си да имам добър син, Путра.“ Самото значение на Потрада, отговориха мъдреците, е даване на благочестив син. Така че моля, спазвай пълен пост в този ден на Екадаши. Ако го направиш, тогава с нашата благословия и с милостта на Бог Шри Кешава със сигурност ще получиш син. По съвет на Вишвадевите царят спазил поста на Потрада Екадаши според установените правила и предписания, а на Двадаши, след като прекъснал поста си, той отдал поклони отново и отново на всички мъдреци. Скоро след това царя се върнал в двореца си и се обединил със своята царица. Тя незабавно забременяла и точно както били предсказали Вишвадевите, им се родил красив син със светло лице. С течение на времето той се прославил като героичен принц и царя с радост направил благородния си син свой наследник. Синът на Сукетоман се грижил за своите поданици много съвестно, точно като за негови деца. В заключение, о Юдиштира, този, който иска да изпълни желанията си, трябва стриктно да спазва Потрада Екадаши. Докато е на тази планета, този, който стриктно спазва това Екадаши, със сигурност ще получи син и след смъртта си ще постигне освобождение. Всеки, който дори прочете или чуе славата на Потрада Екадаши, получава благото, спечелено чрез извършване на жертвоприношение на кон. Обясних всичко това в полза на цялото човечество. Така завършва разказът за славата на Палша Шукла Екадаши или Потрада Екадаши от Бавиша Пурана на Вяса Дева. Благодаря ви и до скоро!